Здравейте на 8 май. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Желаем ви успешна седмица. Тази ще бъде и по-кратка. Темите в предаването днес. В първата част ще говорим за ремонтите в областта. Ще ни гостува директорът на областно пътно управление в Стара Загора Илия Златев. А във втората част на предаването, тема, която вълнува всички старозагорци, не че за пътищата не ги вълнува, но тази също, става въпрос за университетската многопрофилна болница в Стара Загора. Преди няколко дни дойде съобщението, че тя сред 13-те болници, които се разследват за тази тема и за още други проблеми в многопрофилната болница в Стара Загора, ще ни гостува професор доктор Йовчо Йовчев, директор на болницата, така че останете с нас. Здравейте, господин Златев. Добър ден. Трябва да кажем на зрителите, че днес започва ремонта на автомагистрала Тракия между Пловдив и Чирпан. Нали така? Да, до края на седмицата при всички случаи ще започне един дълго очакван ремонт. Става въпрос за ремонт на автомагистрала Тракия между Стара Загора и Пловдив. И ако трябва да бъда малко по-точен, това е от километър 134 до километър 156. Малко над 20 км. Ремонта охваща и двете платна, ляво и дясно, в посока София и в посока Бургас. Ремонта охваща не само асфалтови работи, но и пълна подмяна на ограничителните пътни системи, подмяна на вертикалната сигнализация, цялостно освежаване на хоризонталната маркировка, профилиране на банкети и почистване на канавки. Обема на строителните работи не е никак малък. Ясно си даваме сметка, че това ще доведе до известно напрежение на движещите се по магистрала Тракия, така че Агенция пътна инфраструктура и фирмата, която ще изпълнява превантивният ремонт, ще направят всичко възможно до края на месец юни, тогава, когато започва и основният трафик към морето, този ремонт да бъде приключен. Поради тази причина ще бъдат въведени някои ограничения за движението на автомагистрала Тракия, както и за лекото движение, така и за тежките моторни превозни средства над 12 тона. Основният ремонт ще започне първо в дясно платно, посока Бургас. Поради тази причина движението ще се осъществява в две ленти в лявото платно за леките автомобили. Лявото говорите в, посока София. От София, да. Да. Поради тази причина, за да няма напрежение и за да намалим до минимум риска от тежки 5-5-та, тежките моторни превозни средства над 12 тона ще бъдат изведени извън магистралата, там където ще се извършват ремонтните дейности. Те ще се осъществяват движението им по следният маршрут. Тежките МПС-та, които идват от Бургас в посока София, ще бъдат отклонявани на пътен възел Свобода или пътен възел Черпан Исток. Оттам минават по околовръстният път на Черпан, оттам по второкласният републикански път 266, Плодовитово, Мирово до Поповица, първокласен републикански път 1-8 до Пловдив, пътен възел Пловдив Исток и оттам могат да се качват на магистрала Тракия. Освен това, тежките моторни превозни средства, които идват от магистрала Марица в посока София и се движат по магистрала Тракия, ще бъдат отклонявани на пътен възел Плодовитово или пътен възел Оризово. Оттам те ще минават по един третокласен път 666, стигат до село Плодовитово, където е подолу зеленчуковата борса, Мирово, път 266, Поповица 1-8, пътен възел Пловдив Исток. Пътуващите тежки МПС-та от София в посока Бургас ще бъдат отклонявани по същият маршрут. Пътен възел Пловдив Исток 1-8, Поповица 266, Мирово, Плодовитово и отново се качват на пътен възел Оризово в посока Бургас. Това е организацията, която сме предвидили. По всяка вероятност още днеска ще почне нареждането на временната организация на движение, така че съвсем скоро в близките 1-2 дена този ремонт ще започне. Защо се случва точно сега? Казвате до края на юни, но обикновено сроковете никога не се спазват, що се отнася до някакъв тип ремонт, особено на пътища и на сгради. В случая говорим за пътища.
Но все пак има голям риск да влезете и в юли месец, пък и юни месец вече е доста натоварен. Разбирам неудобството, но няма как и няма друго по-подходящо време от извършването на тези ремонтни работи. Касае се за много голям обем работа. Това е фрезоване на асфалтови пластове, стабилизиране на пътното пътно, полагането на нова асфалтова настилка. Не е удобно и не е удачно от технологична гледна точка тези ремонти да започнат по-рано в един период, когато климатичните особености не позволяват, а все пак ремонта се касае за изключително много средства и за нас е от голяма важност тези ремонтни дейности да се извършват качествено, а те са свързани с подходящото климатично време. Разбирам неудоволството на хората, но все пак имайте предвид, че многобройните стотици сигнали за лошото състояние на магистрала Тракия ни карат този ремонт да започне. Така или иначе той трябва да започне, за да се свърши, за да няма рискове за движението на хората в този участък ли е най-зле състоянието? Този участък не е ремонтиран от 1995 година. Това са близо колко 23 години. 95-та казахте, а кога е пуснат? 95-та. 95-та. Откакто е пуснат 95-та, да. Е последният ремонт. Съгласен се, че от тогава насам многократно се увеличи и самия трафик на моторните превозни средства. Няма как това да ни оказва влияние цялостно върху асфалтовата настилка. Колко километра е участъка, който 22 километра. 22 на каква стойност ще бъде ремонтиран? Не мога да ви кажа точно. Индикативните стойности още не са дошли в областно пътно управление, но се касае за няколко десетки милиона. Този ремонт ще бъде поет от държавата, нали така? Този ремонт ще бъде осъществен с средства от бюджета на държавата. И така, е планиран, очевидно, и в разходите за инфраструктура. Да. Това е единият проект, който ще бъде започнат и приключен на територията на две областни пътни управления в Пловдив и Стара Загора. Много е важен за нас. И имаме намерение стриктно да следим и графиците, и линейните графици за изпълнението на строителните работи. Освен това, на територията на област Стара Загора, там където е юрисдикцията на областно пътно управление, предстоят реализацията на още два много важни, съществени Само минутка, преди да стигнем на тях, само да ви попитам, каква част от този ремонт е в област Стара Загора? Една малка част. Малка част. Една малка част, но е важна. Как ще координирате действията с вашите колеги от областно пътно Пловдив? Ние нямаме проблем с координацията. В смисъл, какви са вашите ангажименти? Нашите ангажименти са преди всичко по осъществяването както на логистиката, така и пълна поддръжка на създадената временна организация на движението, което в случая е много важно, защото това не е само по силите на областно пътно управление. Там са заети както автомагистрали, държавната фирма, която стопанисва автомагистрала Тракия, а така също много е важна координацията между областните дирекции на полицията, тъй като те са пък хората, които ще контролират тази създадена временна организация. Така че за изпълнението на тези строителни работи не са ангажирани само работници от фирмата, която ще извърши ремонта, но и десетки служители от най-различни държавни институции. Да, както и няколко институции, поне. Да се надяваме, че и шофьорите ще се съобразят с пътните условия и ще бъдат внимателни, особено в този участък, защото той никак, както казахте, не е малък. Много е важно. Не е малък участък. Не знам дали друг път такъв голям участък е бил в ремонт или скоро то по етапно. Не. Скоро не е бил. Така че внимание за шофьорите, ще бъде създадена временна организация, големите камиони ще бъдат отклонявани, чухте вече. Това е стария път за Пловдив. Стария път между Пловдив и Стара Загора. Така, с тази тема. Казахте, предстоят още два ремонта, важни, да, ключови в областта. Да, предстои реализацията на още два много важни инфраструктурни проекта, чието изграждане е осъществено чрез финансиране с европейски средства по линията на оперативна програма «Региони в растеж». Дори единият проект е в много напреднала фаза и той се изпълнява. Става въпрос за пътя между Стара Загора и Раднево, второкласният републикански път 257. Като гледам как се развиват там нещата, при всички случаи
този проект ще приключи до края на годината. Така че хилядите работещи и пътуващи от Стара Загора за минно-енергийния комплекс Марица-Исток най-после ще имат възможност да пътуват по една напълно нова рехабилитирана отсечка. Самото транспортно състояние на този път беше в отвратително състояние. Хиляди бяха жалбите. Радвам се, че най-после този проект ще бъде осъществен. Едновременно с това започна само преди един месец реализацията и на другият лот от същият проект, който се намира на територията на област Сливен до от границата между област Стара Загора и област Сливен до село Новоселец, там където завършва второкласният републикански път 57. Така че тази цялата отсечка от Стара Загора до Новоселец ще бъде завършена, като говоря и за лот 2, някъде до към средата на следващата година. Така че от нея ще се възползват и стотиците работници на тези две, които минават основно. Които минават по тази отсечка, да. Които минават, да. Ако се върнем на този ремонт Стара Загора Раднево пътя, да. Защо толкова време ще продължи? Казахте, че до края на годината. Защото се извършва пълна рехабилитация на самият път. Пътя беше в много лошо транспортно състояние. Правяха се на много места реконструкция на самият път. Знаете, че имаше пропадания. Той беше в коловози целия. В коловози, пропадания, напуквания. Самата почва, която е в този район на областта, е чернозем, която не е благоприятства така дълго време да издържа пътя в добро състояние. Така че беше засегната и самата основа на пътя. Изграждат се на ново канавки, които изобщо ги нямаше. Профилирането на банкети, тази растителност, която беше на протежение на дълги километри от пътя, това са също много голям обем от работа, което изисква и време. Колко километра са? 30 километра. Но темпото, с което се движи фирмата, за мен е добро. До къде са сега? Сега на какъв етап са по-скоро? Те работят на различни места. Първо работиха в двете села Могила и Сърнево. Там беше осъществена и подмяна на водопровода. Работеше се по една нова технология, студено рециклиране на отделни места, където имаше силни пропадания на пътя. Там е извършено. На определени места от пътя вече е положена неплътната асфалтова смес, така че предстои през лятото, средата на лятото и късното лято, полагането на износващият асфалтов пласт. Самият проект не предвижда отклоняването на движението при извършването на тези асфалтови работи, но аз си мисля, че ако налага по-доброто качество при полагането на последният износващ асфалтов пласт, според мен е редно да си помисля за няколко дневно отклоняване на движението, докато приключат основните асфалтови работи. Казвате, че в момента движението не е отклонено? В момента не е отклонено. Не затрудняват ли ремонтните дейности? Не затрудняват, тъй като се работи в едното пътно, след това се извършва преместването на техниката в другото. Просто хората, които пътуват в този участък от пътя, трябва стриктно да спазват и пак особено внимание, да, защото пътни знаци, защото все пак преминават през строителен обект. Там има тежко габарит на строителна техника и опасностите са много, ако човек не внимава. От колко време не е ремонтиран този път? Този път, доколкото имам спомен, последният му ремонт е бил през 2003 година и то съвсем повърхностен козметичен ремонт. А там имайте предвид, че минава много тежка техника, МПС-та над 12 тона, които извозват материали за сероочистките на тецовете и пътя беше действително в много тежко състояние. Каква е стойността? Казахте, че по региони в растеж? 20 милиона. 20 милиона? Да. И фирмата, която изпълнява ремонта? Един консорциум пътно поддържане, което е обединение на няколко фирми. Обикновено така при по-големи ремонти се да, използва тази форма на консорциум. Да, нормално е. Нормална техника, тъй като се ангажират много хора. По отношение на магистралата, коя фирма изпълнява също ремонта? Не мога да ви кажа. В момента нямам такава информация. Добре. И сега към другият, който сте започнали или предстои? Той предстои да бъде започнат. В момента изпълнението на проекта е на фаза
отварянето на ценовите оферти. Доколкото е моята предварителна информация, тези оферти са отворени. Така че в близките няколко дена или седмици аз очаквам извършването на класирането на фирмите, които са кандидатствали за изпълнението на този лот и да започне строителните работи. Става въпрос за един път между Черпан, село Зетево, село Великан, Миричлери, Димитровград до Симеоновград. Това е много важна отсечка, която ще бъде ремонтирана с европейско финансиране отново по оперативна програма Региони в растеж. Тази реализация на този проект ще доведе до едно цялостно възстановяване и развижване на живота в този край. Имайте предвид, че между Черпан и Зетево, особено след Зетево в посока Мирчлери и Димитровград, там просто няма път, няма асфалт. Това е републиканска пътна мрежа. Това е републиканска пътна мрежа, така наречен е път 3563. Кога така, започва тогава там ремонт, казахте, че... Надявам се, ако всичко е нормално и ако няма обжалване на процедурата, ремонтните работи да започнат началото на лятото. Защото това е проект по европейско финансиране. Там знаете, че има финансови прозорци, които се затварят. За нас е много важно този проект да започне изпълнението му още през тази година. Дано да няма и жалби. Обикновено те забавят процеса. Да. Това е големия проблем в пътното строителство, още за това жалването. Както и въобще в строителството, да. При обществените поръчки. Ако питате мен, лично е много важно в близко време да се погледне много сериозно по цялостна промяна и ако защо не приемането на един нов закон за обществените поръчки. Това се говори отдавна, между другото. Но това е друга тема. Че, да, тази процедура е прекалено тромава и обжалването понякога е рисковано. Важен, да. Разбира се. А се касае за многомилионни инвестиции и средства, които трябва да бъдат усвоявани в един кратък период от време. Да, даже се говореше, пък имаше и такива репортажи и разследвания, че има фирми, които са специализирани само точно за да обжалват, да, и за да спират процеса. За да могат да изнудват другите съвестни участници в... Тоест, като цяло закона потенциално генерира корупция и нередности при изпълнението, както изпъва процеса, дано да бъде променен в тази част специално за обжалването. И това ще се случи в скоро време. Това са три ли ги изброихме? Това са трите важни проекта, които ще се случат на територията на областта. Едновременно с това бих споменал, че завършихме един много важен частичен ремонт. Знаете, имаше сериозно напрежение, недоволства, протести за лошото състояние на един третокласен път, който се намира на територията на две общини. Става въпрос за община Гълъбово и община Опан. Така нареченият път 35504 между Обручище, Медникарово, Искрица и Мадрец. Там, където всъщност минава основният поток от работещите в Рудник 3, в ТЕЦ 3, в фирма Канал. Пътя действително беше в много лошо състояние, особено след зимата. Радвам се, че фирмата, която работи в областта по текущ ремонт, много съвестно и много бързо се свърши задачата и с малко средства, някъде около 250 хиляди лева, толкова колкото и разполагаме с отделените средства по ремонт в областно пътно управление. Ние успяхме да стабилизираме пътя. Бяха изкърпени всички пропадания, дупки в този участък от пътя. Бяха профилирани банкетите, беше уширен габарита на пътя, почистен от храстовата растителност, така че спокойно сега може да се минава. Разбира се, имаме желание този път да бъде основно ремонтиран, но все пак се касае до финансови възможности. Освен това, в края на миналата година завърши един много хубав проект на територията на областта, благодарение на съдействието на Министерството на регионалното развитие на Агенция Пътна инфраструктура. Беше направен един много сериозен ремонт на една много важна отсечка от второкласният републикански път 255, този, който минава през град Гурково. Става въпрос за една отсечка от километър и 900 метра. Там приключи ремонта. Изпълнен е блестящо от
фирмата, няма пропадане. Вече половин година и повече го наблюдаваме този път, няма никакво отклонение от качеството на изпълнението на работите, а там беше просто пътя в ужасно състояние. Пътя, който води към прохода на републиката. Който води към прохода на републиката, имате предвид, че той е много важен за нас, защото само на ден през него минават някъде над 6000 моторни превозни средства, като 80% от тях са тежкотоварни движения. Така че това се случва. Като цяло областта е такава, че има доста стратегически областта е със стратегическо движение, положение. Да, и минават най-важните транспортни потоци изток-запад и север и юг. Областно пътно управление Стара Загора е едно от най-големите в страната. Имаме повече, почти близо 1000 км републиканска пътна мрежа, като 100 км почти са автомагистрали, и то две важни автомагистрали, Тракия и Марица, два изключително натоварни, важни, първокласни републикански пътища, един е Димитровград, Стара Загора, Казанлък, който също е много натоварен, и другият първокласен път, подбалканския път, Казанлък, Мъглиж, Горково, Сливен. Това е София Бургас пътя, да. Какво да се работи. Това са големите обекти, имате и по-малки. Такъв, има, разбира се, по-малки обекти за нас е. Е много важно стабилизиране състоянието на третокласната пътна мрежа, там, където действително нещата не са добре. Има... Къде са най-критичните точки, които най-критичните все още няма точки, финансиране? За които няма финансиране. Надявам се, чрез тол системата, която според мен ще стабилизира много сериозно цялата система на финансиране на републиканската пътна мрежа, и тя ще заработи още през следващата година, да бъдат поетапно решавани проблемите с състоянието на третокласната републиканска пътна мрежа. Най-зле нещата са при нас в община Братя Даскалови и в община Раднево, имайки предвид състоянието на тази третокласна Раднево, мрежа. Раднево, като изключим в момента ремонта Стара Загора. Раднево, говорите 257, за останалата говоря част. Говоря за останалите републикански пътища. Те са 4 или 5 на брой, които правят връзка и с област Ямбол, и с област Хасково. Там има какво да се желая, защото за целият минно-енергиен комплекс, освен пътуващи от Стара Загора, много хора пътуват и от Хасково, от област Ямбол, да. Така че за нас е важно стабилизацията и на тези пътни отсечки. Може би само в края на разговора да ни кажете тази зима каква беше равносметката за пътно управление Стара Загора? Тази зима си беше за мен една нормална, обикновена зима, тъй като за нас от изключително значение са двата прохода. Прохода на републиката и прохода Шипка. Те са високопланински проходи, там вечно се вали сняг, така че ние през зимните месеци там не сме оставали без работа. А що се касае в равнинната част на областта, за мен беше зимата нормална, поносима, без особено напрежение, сравнено с големите зимни велици и бури, които бяха през предходната година, говоря за 2016. Но екипите, които работят по поддръжката на републиканската пътна мрежа в снежни условия, не са от една или две години, просто си знаят работата и това се вижда. Ние не сме си позволявали да затваряме за дълъг период от време. Да, точно това. Тази година не беше така. Имаше ли наложени санкции? Не. Специално за фирмата изпълнител по ТРП Обединение 2014 Стара Загора нямат наложени санкции за зимния период, тъй като се свършиха прекрасно работа. Аз искам само да посочи усилията, които положи фирмата за осъществяването на нормална проходимост на прохода Шипка и този панорамен път между Шипка и Бузлуджа, когато бяха честванията по случай 140 години от освобождението на България. Там имаше гости от и от чужбина, и руския патриарх, и официални лица. За нас беше изключително предизвикателство и голяма отговорност да осъществим нормален достъп на хилядите гости на паметника Шипка. Добре, благодаря ви за участието. Благодаря и аз. Пак завършваме този разговор с припомнянето, че от днес започва ремонта на автомагистрала Тракия, 22 км между Чирпан и Пловдив. Ще бъде създадена още днес временна организация на движението. Бъдете внимателни. Благодаря за информацията от Илия Златев, директор на областно пътно управление в Стара Загора. Рекламите сега, след което останете с нас, защото в студиото ще дойде професор доктор Йовче Овчев, директор на многопрофилната болница в Стара Загора. Много важни въпроси, които предстои да зададем.